не. Виждаш голяма просторна стая и ти си там това малко момиченце. С големи прозорци. Значи, вероятно, семейството ти е заможно. Хайде да я видиме семейството. И виж, когато сте се събрали всички за вечеря. 3, 2, 1. Какво виждаш? И храниме се, смееме се. Колко човека са там? 5. Така, кои са? Опиши ми ги. Майка ми, Ронина, сме се. Добре. Баща ми е някак мрачен. Така. Защо е мрачен баща ти? Защото е малко такъв характер. Лош човек ли го чувстваш? Лош, И леко тъмен. и леко тъмен. Затова ти се показва като тъмен. Тъмен вътрешно. Точно така, затова ти се показва тъмен вътрешно. Убиваме страх. Добре. Затова ли има леко напрежение в дома, защото той го носи това напрежение? Да. Добре. Хайде сега искам ясно да ми кажеш, майка ти как я чувстваш? Весела жена. Чувстваш и чувстваш ли я любяща майка, грижовна майка? Да. Кои са останалите? Виждаш 5 човека, едното си, това малко момиченце. Останалите кои са? Да, момиче, едно момиче. Така. Някакви шапки. 2 момичета, още и едно момче, следователно сте 6 човека с теб. И някакви шапки. Двете момичета. Така. Брати и сестри ли са ти това? Не мисля, че не точно. Какви са ти те? Момичетата. Така. Момичетата между гледане, момичето не. Нека... Колкото отделено. Добре. Хайде, нека ясно да ти бъде показано момченцето. Какво ти е то? По какъв начин? Братовче ти е. Добре. Чувстваш ли семейството си заможно? Да. Нека ясно да ти бъде показано баща ти с какво се занимава. Стъмни сделки. Аха. Добре. То ми е черно. Добре. Добре. Много интересно. Страхотно даже. И когато влезе ти в този живот, видя себе си на 3 годинки момиче, което беше се изгубило. Как попадна ти в тази ситуация, че се изгуби? Някой ме изхвърлил. Аха. От дома ли те изхвърли някой? Да. Няма да плачеш. Браво, много прекрасно се... Аз такава информация искам да чистиме, за да може да помогнеме. Баща ми ме изхвърли. Да, точно така. Защо те изхвърли баща ти? Няма да плачеш, казвам ти го пак. Нека да работим. Да, много пари. Виждаш много пари. Спри се, не се дръж като малко дете. Той изтиска. Пак повтарям, не се дръж като малко дете. Ние търсиме такава информация, за да може да освободим някои от много сериозни неща. Ние няма да извадиме хубава информация, ние търсиме такава мръсотия. Ясно? Хайде сега. Ти с това малко детенце, баща ти стиска много пари и ти изхвърля навън. Ама защо ти изхвърля навън? Какво общо имаш ти с неговите пари? Нещо съм изчезван. Баща ти те обвинява, че ти си пипала в парите ли? Да. А ти пипала ли си в парите? Ти си едно малко дете и да си пипала нещо лошо. Не. Не. Кой е взел парите? Момчето. Братовче, да. Защо го е направил? Защото нямат пари. Аха. А баща ти има в изобилие. Да. Така. Изхвърля те, но те изхвърля за момента, защото е ядосан или те изхвърля да се махаш от дома?
Просто ме причернял. Мгм. И ти тръгваш на някъде и се изгубваш. Затова ли беше така осамотена някъде далече до един кладенец? Да, Така. Хайде да видим, в последствие ти успяваш ли да намериш пътя към дома? не. Какво се случва с теб оттам нататък? Виждам черна дупка в кладенец, той ме тегли. Кладенеца те претегля да влезеш в него ли? Като черна холограма, да. Така. И ти правиш ли нещо, предприемаш ли нещо? И тегли ме натам. Добре, то, както се казва, той дявола, това му е работата. И в крайна сметка, ти тръгваш ли, правиш ли нещо, скачаш ли в този кладенец? Да, тръгвам към него. И И го отварям. И какво се случва? Падаш в кладенеца. Така ли приключва твоя живот? Да. Добре, ти си на много малко създание. Хайде сега ти от това на ниво на съзнанието можеш да знаеш абсолютно всичко. Твоите родители търсиха ли те в крайна сметка, след като баща ти те изхвърля? Да. Кой те търси? И двамата. И двамата. Откриват ли някога твоето тяло? Не. До края на живота си майка ти страда ли за това, което се е случило и за теб? Да. Баща ти? Не. Няма такива вътрешни обвинения. Като студена статия годишно. Добре. Нека ясно да ти бъде показано какви са точните дела, с които баща ти се е занимавал, защото разбрахме, че това са неморални неща. С какво се е занимавал? Кражби, обири. Аха. Добре. Изнудвания. Сега искам да насочиш ясно вниманието си към бащата, който имаш. Не мисли, не разсъждавай. Нека ясно да ти бъде показан. Този човек присъства ли в настоящия ти живот като някого, когото познаваш? Да. Кой? Бащата на Стиван. Така. Днес можеш ли по някакъв начин да... Не е нужно да споменавам имена. По някакъв начин днес ти можеш ли да съобразиш и да направиш тази равносметка? Виждаме, че там твоя баща е днешния човек до теб. Той към днешна дата, отношението му към теб, би ли могла да кажеш, че е тръгнал в правилната посока, има нужда да се погрижи за теб, да бъде до теб, или отново усещаш безчувственост? Жесток през целия живот. Окей. Това ми беше достатъчно. Ами това е начин на изсверката, дали вървим в крайна сметка в правилната посока, от каквато имат нужда душите на... Те затова се връщат, за да поправят, но ние не поправяме. И тъпчаме, прераждаме след прераждане на едно и също място. И не само, че тъпчаме, ми ставаме още и още. Сега искам да насоча вниманието в майката, която имаш. Тази жена присъства ли в настоящия ти живот като някого? Стиван. Майка ти беше една грижовна жена, отговорна жена, сърдечна, топла жена. Майка ти до края на живота там, живота ти, който видя, страдаше с това, което се е случило. Искам да ти бъде дадено ясно като информация, но нека ние след малко ще се върнем към нея, само да направим бърза сметка на останалите, защото тук искаме да видим как се е разгърнал нейния живот. Имаше две сестрички. Някой от тях присъства ли днес? Като някого? Не. Имаше братовчет, който се хранеше, защото при вас там търсеше някакъв вид
възможност да оцелее. Семейството му беше много бедно и открадна парите, заради което беше ти изхвърлена на улицата. Присъства ли днес? Да, брат ми. Аха, какви са отношенията днес с брат ти? Той не ме търси. Аха, а като малки как усещахте и осъзнавахте нещата? Бяхме добре. Той не е лошо дете. Ти го чувстваше така изолирано, откъснато. Защо? Ами защото не беше от вашето семейство. И беше потънало така малко в тъмнина. Защото то от немотия, от бедност и така натам, той идваше за да се храни на масата ви. Не, че беше нужно, не, че баща ти си беше отворил сърцето за него. И видяло детето, че има малко повече и реши да вземе, за да помогне на семейството си. Но пък това те доведе теб до това, че да бъдеш изхвърлена. Разбира се, че то не го е причинило. Някой друг взе това решение да бъдеш изхвърлен на улицата и оттам натам целият ти живот отиде. Сега искам ние всъщност, то това е ти до 3 години, колко толкова да имаш други хора в живота си, това бяха. Насочи цялото си внимание към майката. Искам ясно да осъзнаеш, 5 години след твоята смърт, те така и не те откриват. Как се чувства тази жена? Погубена. С дълбока душевна болка ли я усещаш? Смазана, съсипана? Постоянно плачеща. Постоянно какво каза? Плачеща. Постоянно плачеща. Кога си тръгва от този свят? Силна скръб носи. Кога си тръгна тя от този свят? 80 години. Живяла е докъсно, през цялото време е живяла с скръбта ли? Така. Днес не случайно. Аз съм го казала, че едни от най-тежките състояния, през които сме преминавали, чувството за безпомощност и така натам, тъглите, всичкото това, което носиме, цялата тази скръб. Днес ни кара да прибягаме към някакъв вид зависимости, защото имаме и други варианти, разбира се, но доста често са срещни именно тези, защото ние се чувстваме там в абсолютно безпомощно състояние. И тук търсиме някаква изкрица надежда в нещо и се хващаме за сламка, за нещо, което си мислиме, че може да ни даде малко поне щастие и възможност да се скриме от дълбоката мъка, която носим в душите си. Нека ясно да ти бъде показано как всичко това се почиства от теб окончателно и завинаги още сега. Осъзнай тялото си. Какво изпиташ? Чистейки от теб, чистиме и от всички участници. Това е детето ти, човека до теб, брат ти. Какво изпитваш по тялото? Какво усещаш? Спокойно ли? Натеше. Иначе започва да ми става спокойно. Да, защото освобождаваме и то не малко. Да, много къс ти беше живот, деца, но определено е достатъчно травмиращ. За собственото ти съзнание може да не е чак толкова много травмиращ, но за съзнанието на твоето дете, майката ти от миналото, е силно травмира, защото да носиш 80 години, най-вероятно от 20 годишната на там, да носиш цялото това страдание за това, което се е случило, за неизвестността на детето ти, защото те никога не те и намират. Не е никак малко. Пускаме, освобождаваме всичко. Когато се почувстваш абсолютно лека, ми казваш и те освобождавам. Стана ли ти по-леко, по-спокойно? Да, започвах да ми се освобождавам. Добре. А така на дълбоко душевно ниво? Спокойно ми е. Да. Като разсъблекла някакви тежки на метала от гърба си. Имаш ли нещо, което искаш да кажеш преди да приключиме? Има ли нещо, което искаш да кажеш или
Всичко ти е просто спокойно и лежерно. И само ръцете ми, като притеглени малко ги усещам. Добре, Иначе окей. вътрешно си окей. Всичко това, което вече е задействано, то вече е изкарано и се освобождава, а и в момента, в който се раздвижиш, вече напълно ще се отлепи от тялото ти. Нямаме тези притеснения. Важно е вътрешното ни душевно състояние. Не го чистим, останалото е само въпрос на време да се доосвободи енергията остатъчна. Сега ще преброя от 1 до 5.